Приказка за имунизацията. Искаш ли да те имунизирам с радост? Действа тя в младост и в старост. Има много радост по земята. Пример са животните в гората. Всеки ден се радва на живота слонът, че си служи с хобота. Къса клонки от високо, пие вода от дълбоко, като киха служи му за нос, но това е друг въпрос. С радост е дарен и таралежа. Може да ме мислиш за невежа, но радва се на своите бодли, от които се страхуваш ти. На тях бодва ябълки и круши, и с шубраците се муши, и набожда гъбки за чорбица, да нахрани своите дечица. Кумчо Вълчо също е щастлив. Всеки ден се радва, че е жив. И напук на ловния ни дух още не е станал на кожух. Има си семейство и вълчета, но момиче нямат, а само момчета. Затова със своята вълчица те осиновиха си овчица. Радост е обзела и борсука. Вчера си умираше от скука, а днеска запозна се с Елена. Ще се учат да танцуват макарена. Срещнаха се те на курс по танци, че в танците са новобранци. Щом танцуват, по-щастливи няма. Явно радостта им е голяма. Радостта и лиса я обхвана. Как спасила се е от капана? Щото Зайо я предупреди, че ловци заложили в зори. Клетва стори лиса занапред и скрепи я твърдо с обет, че дет се вика от глад да умре, заек вече няма да яде. От дървото и кълвача смело с нея се закача. А той да видя, няма да повярвам, но пък ако стане, ще се радвам. Радост трябва и на тази нация. Радост за имунизация. И не чакай да ти се даде. Всеки сам да създаде. Времето му е сега. И на малките неща да се радваме щастливи, че сме здрави и сме живи. И вземете пример за нещата от животните в гората. Как се радват днес, а и сега. От голямо до невръстно и щастливи са така. Утре може да е късно.